Сега какво правим последния мач? Да замени тримата. Да замени тримата и влизаш накрая. Абе накрая, на средата някъде там. Да, като издъхна. Аз ще издъхна. Или Благо ще им кой ще издъхне това. Топ фейк София срещу World Peace на кош номер 3. World Peace срещу Топ фейк София на кош номер 3.